Здравейте, дами и господа! В момента произвеждаме ягодова ракия в Англия. Взимали сме от фермите. Има наши българи, които работят там и дават без пари, няма проблеми. Това се намира казанчето, гъста е отдолу. Тук с брашно сме го направили, да го залепили. Това е тръбата, серпентината с водата. Всичко е точно. Просто тук сме силикон, сме го залепили. Чакаме всеки момент ракията да тръгне. Това е гъста, газовата бутилка. Малко по-бавно става, но става. Тук имаме още материал. Сме взимали около 200 литра материал от нашите българи. Нашата оранжерийка. Имаме едно домати още. Чакаме зелената да дойдат. За землината зелената. И произвеждаме ракия. Надяваме да изкараме около 330 литра, грубо казано, ракия ягодова. Това е.